Няма да забравя тогава, когато намерих Бог и когато повярвах, ами то е такъв експириенс, че няма един наркотик на земята да ти донесе нещо близко до това усещане. То реално правих такива пари, където не знаех какво да ги правя. И аз както ги изкарвах, така си ги харчих. Нали, живеех един такъв брутален живот, който всеки 24-5 годишен къдеш може да се мечтае. Нали, парите, колите, жените, статуса, всичко. Да, ама ти нямаш мисия, ти нямаш цел в този живот. Един мъж без мисия и без цел рано или късно превърта. Тогава започна при мен този процес на пречупване. И като започнах да се занимавам с собствения бизнес, аз вече видях свободата. Изпаднах в депресия и самоубийствени мисли. И тогава паднах и си ги казах: Боже Господи, цял живот съм те търсил, никога не съм те намирал. Ако съществуваш, спаси душата ми, защото аз не мога, не издържам повече. Здравейте и добре дошли в Late Night Podcast. Мястото, на което си говорим за мъжество и автентичност. С вас днес са Валентин Даков и един от моите ученици Богдан, като днес ще си говорим за това той през какво преминава, какъв човек е, ще си говорим много за фастинг, за духовност, така че този подкаст ще е всеобхватен, няма да си говорим само за жени. Като аз лично, Валентин Даков, съм главен ментор и съосновател на Академия Автентична харизма, която е най-голямата дехтинг академия в България и до момента се помогне на 700 мъже да подобрят тяхните комуникативни и социални умения с отсрещния пол. Едно нещо искам да кажа на публиката преди да започнем с тези Бошка, именно, че публиката забравях, че много ги дразни, че си гледам телефона и очилата ми. Очилата ми ги носа заради светлините, защото за да изглежда добре това нещо, трябва да има светлина и мен ме дразни. И телефона, за да си гледам записките, хора. Не е защото игнорирам хората, с които говоря, просто имам записки и ако сложа един лаптоп тук, кадъра няма да изглежда добре. Така че спрете да се оплаквате и започвате да слушате. Бошка, добре дошъл си ни на гости. Съжалявам, че тръгвам такова странно, просто трябва да си кажа нещата. Чудесно, чудесно. Много благодаря за поканата. Аз даже помня как ти преди време провокира от групичката, беше пуснал един такъв въпрос, някой иска ли да бъде поканен, нали, Да. за запис. И аз тогава ти писах Да. един от първите, помня. Един от първите и аз ти казах, че след време ще се случат нещата. Ти даже вече беше завършил и чак след като завършиш, нали, дойде този преломен момент. Така, нали, да. Много благодаря и се радвам, че наистина така ще споделя и най-вече, нали, общата тази част, която ни свързва, да мога да разкажа всичките неща, през които съм минал, доколкото мога, но като цяло винаги искам да говоря с тази конкретика, както споменах, неща, които съм ги усетил, неща, които са минали през мене, неща, върху които съм работил. Не ми харесва да работя върху неща, които са теоретично и винаги ще споделям и ще казвам ясно и точно това съм го прочел някъде, не съм го изследвал. Не ми се доверяйте на 100%, но изследвам го и мога да кажа някои неща, нали, конкретно какво съм получил и мога ги защита. Това е най-важното. Точно, и аз съм много, много против мнението, нали, когато едва ли не даваш знания, опитност на хората или каквото и да било друго, от книги, от видеа, от всякъде, без да ти да си го изтествал през твоята лична призма и твоя живот. Защото ти сега, докато не го тестваш, няма как да знаеш дали работи. Нали, ти просто се доверяваш на друг на сляпо, което, нали, това показва, че ти нямаш никакво критично мислене по принцип. За какво говориме? Преди да говорим за дейтинга, за жените, то се знае, нали, че в този подкаст за това се говори главно. Нека си влезем малко по-вдълбоко, че да си поговорим с тебе за твоя път през осъзнатостта, през голямите фастинги, как, нали, фастинга го използваш като вид лечение за здравето, нали, и всичко останало, именно, нали, че те гледат, че причаш на 25, но не си на 25, нали. Хубаво е, разкажи малко повече за себе си, на колко години си, с какво се занимаваш и тогава вече разкажи за фастинга и как си го открил това нещо за тебе, че толкова много ти помага в пътя ти? Добре. Сега директно ще започна първо няколко думи, само ще кажа за фастинга. За мен това е наистина изключително важно нещо, да върви успоредно с абсолютно всички други неща в живота. И това е много ценно нещо, от което аз наистина лекувам тялото си без абсолютно каквито и да било хапчета. И на практика с някакви конкретни, супер простички действия, но постоянни, нещата се получават изключително приятни от
от страна това аз да имам сила и да върва напред. Сега, от тук нататък всичко за това нещо за фастинга, те са изключително, нали, така сложни неща и там си има ясни и точни вече стъпки, с които човек е хубаво да ги направи, за да може наистина да вземе максимум от това нещо и да го направи както трябва. И там трябва време. Добре, обаче искам да кажа защо хората трябва да те слушат. Защо хората трябва да ме слушат? Ами първото нещо е да погледнат резултата. Добре. Да видят плодовете. Аз не искам да говоря просто е така само защото съм го прочел. Мога да кажа много неща, които съм прочел и защо трябва да ме слушат. Да. Ами, Ако аз кажи на успея колко да години ги- си, На Бошка? 43. На 43. вече. Виждате каква коса има, как изглежда този човек. Нали, виждате колко здрав. То буквално, нали, когато един човек на твоите години изглежда по този начин, нали, особено в България, това нещо прави впечатление, защото повечето мъже на 43 години не е ясно как изглеждат. В смисъл, те буквално имат нездрав вид. В смисъл, той може да е страхотно здраве, нали, все още нищо не се е обадил, но ти го виждаш, той не изглежда здрав. Той изглежда умърлушен, свит, с коремчето, с липващата коса, нали, както съм аз. И така нататък, доколкото при тебе си личи, че ти си здрав, една хубава опъната кожа, хубава коса, нали, всичко. Така че Така че това е един път, който наистина там мога да кажа ясни и точни неща, но това отнема изключително много време и за да бъда пълноценен и наистина да мога да помогна на хората с това, което виждате и който иска наистина да гледа в тази посока. Ако напишат Богдан Падарски, наистина аз имам едно. Качвал съм немалко видееца, когато съм правил фастинг и съм си казвал точно стъпка по стъпка какво съм правил, защо го правя, как го правя. Много хора могат да се свържат с мен, не мога да им дам насока. Но това е начин на живот, наистина, който си трябва да се, да се прецени човек защо иска да го направи и да тръгне там, да осъзнае точно защо сме тук и заради дейтинга, да осъзнае, че има проблеми и да почне да работи. как осъзна или как стигна до фастинга, че е твоето нещо? Изобщо, защо хайде, човек почваме. му е, айде сега няма да ям и да пия определен период от време, нали? Което в модерните времена звучи като някакво мъчение. Така, как реши да го направиш това? Как да стигна до тебе? Айде ще започнем по-отдалече. Вече тая далечната 83-та година съм роден в Петрич. И съм израснал в едно село с крът до Петрич. Там е в планината, наистина. Там ми минава... До границата там. Да. То е наистина. Последното село е майка ми. Аз там, където тя е родена, баща ми е отпред последното. На практика сме точно на границата, от една страна е Гърция, от друга страна е Македония. Да. И там изкарам 18 години от живота си. Наистина съм направо изцяло израснал на село. Отивах от 9, 10, 11 клас в Петрич учих. Нямах търпение да се прибера пак на село. Там си прекарвах, нали, абсолютно подготовката за училището. Знаех, че ще отида да уча в София. Подготвях се по изпит по математика. И в един момент отидох. Приехаме в 4-5 университета. Щях да ставам военен, разузнавач в Велико Търново. Обаче реших, че военното не е за мене. Много ме ограничават там. И всъщност се записах в УАСГ, ВИАС, така му казват още, като там завърших строителен инженер. Проектант, конструктор. Да. И в един момент аз започнах наистина да работя като инвеститорски контрол, директно на обекта. И няма да забравя как там просто 4 години и половина постоянно притиснат в бетона между едни огради и вътрешно в мене още тогава се започнаха едни такива процеси, които не исках да стоя там. И тогава започнах да гледам посока да си направя собствен бизнес. И момента, в който аз всъщност си направих собствения бизнес, той вече почна да работи, даже тогава няма да забравя как господин Чорбаджийски ми извика и вика: А той собствената бизнес с какво било? футболни игрища. Да ги правиш? Да, аз си ги наемах си терените. Да. Проектирах си ги, изграждах си Да. игрищата, слагах си телефона, почвах да си ги менажирам и хората идваха да се забавляват. Ясно. Добре, И браво. така близо 10 години. Накрая бизнеса го продадох, отида в други ръце и по този начин това беше и самата идея в началото. Да направя бизнес, нещо, което да го развие максимално и да отида на друга стъпка. Не знаех какво щях да правя, но исках да го предам на други хора. И се получи накрая. Така че много, много важно всеки да внимава какво си пожелава. Да. Но още тогава
всъщност тогава започна при мен този процес на пречупване. Момента, в който бях ограден между 4 огради в бетона в строителни обекти, си казах, аз не мога там да вирея. И като започнах да се занимавам с собствения бизнес, аз вече видях свободата. Да. Така че на всеки пожелавам наистина да има свобода, да може да помисли какво иска, оттам нататък вече как ще го направи, къде ще ходи, какво ще прави. Наистина да има свободата, да може да действа в някаква разумна за него посока, която и това, което го усеща вътре. Абсолютно. И там в един момент всъщност при мене дойде. Знаеш ли, тогава беше много интересно. Аз толкова много бях се така въвлякал в игрищата. Толкова много ги развивах. Около мен имаше толкова много хора. Аз имам, даже все още в телефона си имам над 7500 телефона, записани като контакти с конкретни имена. Да. Приятели, познати. Знам какво, като имаш бизнес, знам какво. Аз тук, примерно, преди 3 години съм имал 300-400 контакта. И тук за 3 години, оня ден си гледах контакти, защото ми стана интересно 2800. На деветата. Просто няма как. А ти си, да. Всъщност, точно там в този момент аз почнах да гледам вече. Тогава наистина бях толкова много въвлечен в игрищата, че никога не се бях така вманиачавал в жените. Не търсих такова внимание. Да. Те просто си идваха. Mm-hmm. Аз си върших нещата. Имах толкова много приятели и все още, нали, в момента. Да. И знаеш, аз всъщност тогава нямах момент, в който да свалям някои момиче. Те просто се получаваха нещата. Това е така Изключително... наречения плейбой синдрома. Чува ли си за него? До някъде съм запознат. Именно, нали, че мъже като теб, които са добре изглеждащи, нали, защото ти си доста добре изглеждаш като мъж, нали, имаш всичките външни белези, които харесва една жена, плюс си доста осъзната, добре комуникираш, говориш, плюс си имал пари, защото си бил предприемач и така нататък. Така. И нали, тия всичките неща, като ги сложиш, буквално тези мъже до към 30 някоята си година, тяхната игра е просто да не се прецакват. Тоест, буквално тя жената си върши по-голямата част от работата и просто гледа да не се прецаква, Да. но след това, нали, когато ти не си тренирал комуникативните и социалните си умения, има един прелом момент, който нещата тръгват надолу. Нали, ти не можеш да си точно с жените, които искаш. А по-скоро, защото си свикнал да попадаш на жените, нали, то буквално така ти продължава и след това. Именно, нали, ти с жените само на които попадаш, а не с тези, които искаш, нали? И това го имаше, да. Защото аз в този момент тогава всъщност започнах една дълга връзка някъде около 8-9 години. Mm-hmm. Всичко си беше нормално. Някакси се едно стъпих на следващото ниво. Нали? Да. Но в един момент, как да кажа, аз просто все едно не бях изживял или се докоснах до друга информация, точно за тази духовната част, която може да засегнем и нея. И си вече как да кажа, просто в един момент от 5-та година нататък, да кажем, на връзката, аз усетих, че имам нужда да работя върху други неща. Да. Нали, точно повече четях, духовната литература изследвах, много неща си практикувах, както и тя практикуваше, нали, заедно с нея, и някакси почнахме да се раздалечаваме. Почнахме повече да гледаме в тази част, нали, в това изследване, нали, съвсем друг, не този светски живот, нали. И напълно естествено в един момент ние просто станахме приятелчета. Разделихме се. Да. Така че нещата така се получиха, че аз вече отидох малко повече в другата крайност. Да. В духовността. Да. И като изкарах едни 4-5 години, аз вече усетих, че имам нужда да се върна обратно. Добре. И тогава вече дойде при мен проблема. Да, с жените. С жените. Добре, тогава ли откри фастинга, когато започна духовния? Още преди това? Да, фастинга го открих още... всъщност момичето, с което бях тогава, тя беше вегетарианка. Да. И може би година и нещо, до 2 години някъде, след като вече бяхме заедно, тогава просто при мене какво се случи? Пътувахме в колата, тя ми прочете една информация и аз така само поглеждам в това в стъклото и края аз вече няма да ям месо. И в смисъл просто нещо штракна в мене, но на практика имаше 2 неща, заради които аз преминах към вегетарианството. Като първите 3 години бях чист веган. Да. Но имам няколко истории още от малък, които са ме изключително много
да кажа, докосвали дълбоко, когато веднъж убих едно птиче и то буквално му изтече кръвта в ръцете ми. И аз от тогава някакси не искам вече да наранявам животни. Просто това е да отнемеш някакъв чуж живот. Е изключително... Едно е да го видиш месото в магазина, да го вземеш, да го изядеш. Друго е обаче, когато се случи това нещо в ръцете ти. По-друго е. Това е една история, която я помня. Има и много други такива малки, които някакси хващал съм нож да заколя овца. Обаче не ми е давало това нещо се случи. Да. И следващото нещо е, че на фона на толкова много храна около нас, поне в този начин на живот, който е в момента, си казах, че аз трябва да опитам без месо, защото наистина едно такова морално чувство вътре в мене напираше. Да. И има една информация, която съм я намерил в литературата, духовната литература на Рудолф Штайнер. И той казва, опитайте да махнете от менюто си най-мръсната храна. И вижте дали можете без нея. И аз осъзнах, че това е месото и много от тази, нали казах, че в началото бях веган и махнах и млечните, защото тук в София просто не съм намирал качествени такива храни. Няма домашно никъде. Защото домашното мляко няма проблем, нали? Това, което пастеризираното, което има един месец трайност, което няма как мляко да има един месец трайност. Това е проблема, нали? Именно. Както в царевицата не е проблема, но в царевицата, която е консервирана и има една година трайност, тогава е проблема, нали? Тоест, нищо, което идва от природата, не е проблема. Тоест, нали, месото не е проблем. Ако си го гледаш, имаш едно прасе и си го заколиш и цяла година имаш, нали, месо. Но когато го купуваш от Испания и то е замразено 2 години от Испания, ти го докарват до България и в България го разфасоват и ти го правят и ти го сложат там на витрината, тогава е проблем, нали, че едно месо, колкото повече време стои замразено, толкова повече калориите вътре остават, но макронутриентите, нали, полезните мазнините, всичко там заминава и ти ядеш празни калории до голяма степен. Нали? Корема расте и се чудиш какво се случва. Абсолютно. И аз тогава на практика така се случиха нещата, че просто реших да отрежа тази мръсна храна, за която аз усещах, че за мен е мръсна. И обаче тогава дойде един такъв много интересен момент. Аз просто не можех да се нахранвам. Не търсих месото. Да. Някакси странното беше, че не ми трябваше месото. Но просто всяка друга храна, която беше около мене, не ме нахранваше. Почнах да чета, почнах да се роя в примери на други хора и тогава всъщност стигнах точно до, да го наречем фастинг, това е днешното наименование, но най-правилният изказ на това нещо всъщност е правилно ограничаване и то съзнателно ограничаване, нали, от храна за определен период от време. Ето ти тук доста добре го описа, защото буквалният превод, нали, на български за фастинг е периодично гладуване. Нали, тоест, едва ли не, чисто психологическата нагласа е много важна. Ти знаеш, нали, плацебо ефекта колко, нали, колко е мощен. Да. Именно, нали, когато ти казват периодично гладуване или че трябва да гладуваш определен период от време, то вече ти в мозъка ти, в майндсет си набил, че ти трябва да гладуваш. Тоест ти си... че ти едва ли не трябва да ядеш и трябва да гладуваш. А ти, както го каза, може ли само пак да го повториш, че хората... Съзнателно, въздържан от храна за определен период от време. Тоест, аз се въздържам от това да не ям с една по-висша цел. Разбираш ли? Така, да. А доколкото гладуването е... Мале, аз трябва да гладувам, разбираш ли? Сега ще дам разликата, защото много хора го казват гладолечение. Да. Това не е правилно. Глад. Какво означава глад? Ти да почнеш да гладуваш вече вътре в дълбочина в клетките си. Тогава вече идват всички тези липси, за които много хора ги е страх да гладуват. Защото те си мислят, че ако днеска просто не ядат нищо, аз вече имам липси и не мога. Не, ти нямаш липси. Напротив. Липсите ще дойдат, когато вече почва тялото да гладува в дълбочина в самите клетки. Но това нещо може да се случи след изключително много време и то, когато човек наистина не чува вътрешния си глас, че трябва да спре вече така наречения фастинг и да почне да се храни. Тук има тънки моменти, в които наистина просто същността да може човек да се усеща и да чува тялото си какво говори. Кои са периодите, през които преминава един човек, когато започва да фаства? Какво се случва в различните дни? Защото ти имаш един брутален фаст, който съвсем малко, когато към края на нашата работа ти го направи. Но няма да казвам, нали? Ще остава ти да разкажеш, така че слушам те.
Какви са периодите? Много ми е интересно, нали, как така почваш от един ден, после 2 дни, през какви психологически промени минаваш, през какви физиологически промени минаваш, защото това не е лесно. Сега, хайде така да го кажем. Няма ни стигне времето да ги разкажа всички тези неща. Ще се опитам да бъда максимално подреден с няколко изречения, така че да може наистина човек да знае какво да очаква и най-вече да бъде подготвен с някакви много семплички и така нещица. Едно от първите неща е психологическото. Най-първото нещо е човек да осъзнае наистина, че има проблем. Да. Като при нас. Както нашата работа в момента. Да. Защото осъзнали го това нещо, втората стъпка е наистина психически да се подготви, като е прочел все пак немалко информация или е поне видял примери и се е запознал. Да. Така че тази психологическа нагласа е изключително важна. Какво точно ще прави? За колко време ще го прави? Защо го прави? И дълбоката причина защо го прави. Дали е просто ето така, дали иска да е по-духовно и така нататък. Това са изключително важни неща. Защото самия фастинг, гладолечение, съзнателно въздържане, както казах, най-правилното за мене. Тук трябва да се знае много важно нещо. Значи човек веднъж отключи ли ги тези процеси на изчистване вътре, той трябва да осъзнава, че има в природата едни процеси на числото 7 и обикновено в тялото това нещо тук са едни 7 години, на които на всеки го казвам това нещо, че в тези 7 години той трябва да е готов да ги изкара всичките, за да може наистина да има правилен резултат. Да. И хубав резултат, и качествен резултат. Наистина да се радва на едно прекрасно здраве в един момент. Защото то не може просто да се започне да направиш един фаст един ден или пък 7 дни. Не стават така нещата. Да. Отключват се едни процеси, които за да могат да бъдат довършени на 100%. И пак казвам, нали, това е процес, който перфектно да се случат нещата. При някой може и по-рано да се получат много по-добри резултати. При мен аз почнах още на 5-та година да усещам някои неща, но на 7-та година вече усетих съвсем друго нещо. На мен направо седно ми се отвориха очите. Седно си спал преди малко. Да. Просто неща, които няма как да се случат, нали, с едно щракване на пръста. И сега съвсем така ще го подреда, да кажем, решава човек да е 7 дни само на вода и ябълки. Първия ден той определено ще се чувства доста така неприятно. Втория ден ще почне да се чувства по-енергично, ще му къркори корема, ще си мисли, че е гладен. А това също са очистителни процеси. Да. Ще започне да го боли някъде по тялото. Всеки един има някакви проблеми, само тялото знае къде трябва да почне приоритетно да работи. Така че тези всички неща, които ще започнат да го болят човек, това е хубавото нещо, че ти ги предизвикваш тези неща. С конкретното въздържане от храна. И в този момент ти не трябва да се притесняваш, че имаш някакъв проблем, защото ти си го отворил и почваш да работиш върху него. Да. Всеки момент ти мога да го спреш, като хапнеш. Да. Но не е това идеята. Идеята е наистина да изкараш тая психологическа нагласа, която си направил, примерно, за да кажем някакъв план за 7 дни, да го изкараш целия. Защото тялото, всичко е майндсет. В смисъл, тялото за този период ще си свърши каквото трябва като работа. И след това плавно излизане от поста, след третия ден, обаче, между третия и седмия ден не разбрах. След третия ден вече започва един такъв момент, който тялото, това е процес на възстановяване. Тялото му трябва почивка. Там не трябват експлозивни движения, не трябва експлозивни натоварвания, защото единственото нещо, принципно, най-важното, от което човек може да си замине в този момент, е ако се пренатовари. Да. Хубаво е човек да си върши нещата, като работа, като задължения, но не трябва в никакъв случай да кажем да направи един спринт или да изкачи едни стълби рязко. Не трябва да или се пак да направи някаква организма. супер тежка тренировка в фитнеса с супер серии и така нататък. Трябва да усеща тялото колко може да му позволи, как диша, какво усеща като болки, къде са се появили, може ли да ги понесе тези неща. Да. Плавно да си изкара всичките тези дни и чак тогава вече като започне самото захранване, значи тук има и тънък момент също. Захранването 1-2 дни до първото изхождане. Тогава вече са се раздвижили всички черва и тогава вече е хубаво човек наистина да вкара физическите натоварвания. Задължително. Тогава вече са задължителни, защото ти вече почваш да възстановяваш пак мускулите, силата. На тебе ти трябва тая... Добре, с какво ти помага фастинга на теб? Първо, че аз се лекувам по този начин напълно безплатно.
Второ, аз съм напълно на 100% адекватен, с мускули, с сила, с Да. разбиране, с абсолютно пълноценен Да, човек защото на света. повечето хора, нали, както и аз преди, защото аз сега вече много добре разбирам фастинга, Мгм. нали, защото аз нямам такива фастове като те брутални, нали, но по-скоро аз си фаствам на ежедневна база. Имам, нали, Мгм. прозорец 4 или 6 часа, в който ям, другото време не поемам никакви калории. Нали, но пък аз съм от хората, които не могат да не ям, то ми личи да. Няма са- и да кажа, че много фаствам, ще ги излъжа хората, реално не е така. Нали? Но по-скоро за какво му на един човек да каже, абе, така ще се лиши от храна, нали, една седмица. Сега, фаста не е нещо, което ще докара до това ти да живееш 120 години. Да. Не е това идеята на този начин на живот. Идеята е ти да си пълноценен човек до последния ти дъх на тая земя. Да можеш наистина да си вършиш всичките дела, за какво си тука, каквото трябва да помагаш на другите хора, да ги вършиш на 100%. Както един приятел преди време, дето играеше при мен. Тренера, ако ме гледа някой път, ще му е забавно. Той вика, абе, не искам никой да ми сменя пелените края, докато живея на тази земя, бе, човек. Не искам, бе. Да. Тук ще идвам да тичам, но искам да съм пълноценен. Той си имаше неговото разбиране. Кой е най-бруталният фаст, който си правил? Аз го знам. Но да Най-бруталният, те са 5-6 по 9 дни 5-6. без вода. Точно, в смисъл, Да. говориме, нали, 9 дни без вода, това означава сух фаст, нали, така Да, се води. да, Сух това е фаст, сух без пост. вода и без храна 9 дена. Точно така. Без никаква вода и без никаква храна. Абсолютно. Това мозъка ми не мога да побере, брат. И това Честно ти казвам, това, защото ако е някой като мен, нали, каже 9 дена, нито съм ял, нито съм пил, окей, нали, ти има какво да губиш. Нали, но ти си, нали, човек, който изглежда съвсем нормално, нямаш никакви лишни килограми, не си пък и слаб, нали, да кажем да си накокал. Как един човек не яде храна и не пие вода 9 дни и се чувства окей и продължава? Ето тук е всичко. Каква е вътрешната метаморфоза за теб, през която преминаваш? Има ли някакви преломни моменти? Усещаш ли някакви неща? Защото аз сега бях чувал, не за друго, просто бях гледал едно интервю с едно момче от Игри на волята, беше поканено при Тото и той е такъв доста спиритуален, доста духовен човек и той е изкарал такъв пост. Нали, защото той имаш, както говори за числото 7, така, нали, числото 3, 6, 9 също са така, нали, имаш 3-дневен фаст, 6-дневен, 9-9. И той 9 дена такъв сух фаст като тебе, но той го е направил в Врачанския Балкан в пещера. В пещера, без одеяло, без легло, без нищо, в една пещера, затворен 9 дни на сух фаст. И той обясняваше, нали, как след 5-6 ден буквално ти имаш out of body experience. Нали, вече ти от цялата тъмнина, цялата тъмнина, нали, липса на вода, липса на храна, липса на всичко, нали, и той като не вижда, не чува, не прави абсолютно нищо. И падаш в един такъв out of body experience, където ти не знаеш кой ден е, кой час е, какво се случва. И има ли за ти такива подобни неща при фастването? Сега, тук пак ще намеся информация, която съм длъжен да споделя и да, ще кажа пак за Рудолф Штайнер, също така ще споделя и за учителя Петър Дънов. Там има изключително много информация, за която се говори конкретни неща и на практика дали съм имал такива неща? Имал съм много различни неща, мога много неща да разкажа. Разкажи някой интересно. Но ще искам да разгранича нещо много важно първоначално в началото. С с едно въздържане от храна човек няма как. Това не е механизма човек да стане, да получи просветление. Абсолютно да. В смисъл, той Това е бил готов за просветлението още преди да отиде в пещерата. Това е много важно да се разбере, защото някои хора си мислят, че въздържа се от храна, там прави някакви други неща и той ще стане светец. Не е така. Човек наистина ще получи просветление единствено само когато той работи съзнателно. Както той съзнателно се е накарал предварително, защото това му той е си е фаст. подготвил много неща, знае какво ще очаква най-вероятно, знае къде отива, какво ще прави, как ще му мине процес. Но всичко това е един съзнателен процес. Не може просто в миналото, далечния изток, хората са били приспивани, за да може да се качат едно ниво нагоре, защото физически тялото им не може да го понесе това нещо. Но в днешно време нещата вече градират, отиват нагоре. Човек трябва съзнателно да работи. Както цялата ни работа тук, те е 6 месеца. Да. Нали, не може ти просто аз да ти дам едни
така въпроси, аре направи медикъв си и ти ще штракнеш с пръста и ще ме направиш. Не, процесът Да. беше взаимен. Аз съм работил съзнателно, докато ти си ме насочвал. Точно да. Така че това е нещо, което трябва да се знае, как човек наистина да върви по едни правилни стъпки. И тези стъпки са без прекъсване. Всеки ден по малко. Всеки ден в правилната посока. Да, с човек, който да те насочва по правилния начин и да се случват тези неща наистина така, да ги преживява човек през неговото тяло. В смисъл всичко това нещо да бъде преработено. Да не е просто така нещо прочетено, нещо несъзнателно направено или нещо просто е така по инерция. Не, това е труд, това е постоянно мислене. Добре, искам да те попитам, кой е най-бруталният ти експириенс от гледна точка било на фастинг, out of body experience, духовност и така нататък. Разкажи ни нещо. Ами, мога да кажа, че имаше един момент, в който си казах, леле, сега сгафих, сега си отивам. Как така? Да, наистина имаше един такъв момент. Ами защото 8 дена аз почти не спрях да работя. В една кухня бях, подготвях храна, правих между 9 дни да си без храна и вода и да работиш в кухня. Това е тежко мъчение. Това е тежко мъчение. Прекалих, наистина прекалих. Да. Не беше някаква тежка работа. Аз сам си бях избрал какво да правя. Постоянно бях на крак, не се качвах на колата, нали, ходих си от вкъщи до кухнята и там, където помагах на приятелите, нали, пеш. Просто се пренатоварих. И на 8-я ден вечерта аз от малък си имам един проблем с синузита, който ми изтича носа. Да. Постоянно една неприятна храчка. И с фастовете преборих повече от 90%. Дишам си момента, в който тук ми се оправи на мен носа, аз започнах да дишам с корема, а не с гърдите. Преди време дишах така с гърдите. Да, аз дишам гърдено и то даже някой път хората му чуват, че ми се чуват дишането и това е защото не се усещам и винаги ти напомням да дишам през корема, ама... И корема почна сам да се движи в един момент. Тая история съм я разказал много по-подробно в YouTube. Какво представлява. Но на 8-я ден вечерта почна много да ме притиска отзад зад носа. Не знаех какво е и взех една клечка за уши и тръгнах да го махам, защото беше много неприятен налеп. Да. И аз го махнах, обаче ми се разкървави гърлото. Направо почна да ми тече кръв, стана рана. И си казвам, в тази ситуация аз си лягам, защото аз единствено нещо, което мога да направя, се хоризонтирам и тялото само да почне така да се възстановява. Да. Но от толкова превъзбуда аз не можах да заспа. Аз просто стоя и гледам в тавана и направо така вече се треса, нали? Не мога да заспа и не мога да си почина. Изправих се на леглото и викам, Богдан, какво направи? Май си отивам. Сега ако отида да пия вода, защото това е нещо, което човек е първото нещо, което трябва да направи принципно, когато захранва, нали? Да. И то плавно, нали? В крайна сметка не просто е така само да отида не да се с налееш вода. 2 кила вода отведнъж. Да. Но казвам, ако го направя, това не стане още по-лошо. И следно някой ме хвана за ръка, станах, отидох до печката, там където живее, имам печка на дърва, сложих една такова, на нея една тенжера с 2 пръста вода, завря водата и почнах да си правя инхалация, да дишам водата. В момента, в който си направих тази инхалация, седно някой... Седно получих някакъв адреналин, защото наистина самата пара навлезе в мене през носоглътката и самата рана почти моментално се затвори. Да. Тя просто увлажни всичко. Дойде ми прекрасна сила и на другия ден пак цял ден си работих, вечерта пак си направих инхалация и така минаха 9 дни. 9 дни. Така че по някой път аз правя глупости. Така, това е интересно да го чуят хората като история, защото е малко потресаващо, нали, какво човек сам може да си направи и аз тук искам само да кажа, че тази сензитивност и тези неща, които един човек може да изпита натурално, вие можете да ги... те са много по-силни от другите. Сега ще кажа, защото ти поне ме познаваш, ти вече и хората ме познават, те знаят, че преди съм имал проблеми с всякакви наркотични вещества и така нататък. Тоест, нали, експериментирал съм и аз, така да кажа, само че по другия начин. И няма да забравя тогава, когато намерих Бог, нали, и когато повярвах, то е такъв експириенс, че няма кокаин, няма амфетамин, няма метамфетамини, няма бомбони, няма един наркотик на земята, да ти донесе нещо близко
до това усещане, до този експириенс. Така че ако искате експериментирайте по правилния начин, чрез фастинг, било то чрез осъзнати сънища. Също, нали, една друга тема, която е, нали, нещо друго, което няма да обсъждаме сега. Нали, има много различни начини, през които да експериментираш. Нали, просто казвам на хората тук, защото в днешно време наркотиците са абсолютно навсякъде. Нали, наркотиците не са начинът, през който да експериментирате. Нали, по-скоро, ако искате експириенс да видите какво е, направете го по натуралния начин. Аз като човек, който е взимал всичко нали, под небето, мога да кажа, че второто е много по-хубаво, отколкото първото. Вау. Я само за минутка, припомни как нещо, което най-много така помниш, как достигна до Бог. Как стигнах до Бога, много добре го помня този момент. Аз вече, как да го кажа, вече бях организатор на партията и, нали, покрай партията и наркотиците си вървяха. Аз затова станах организатор, да минават наркотиците общо взето през партитата. И бях келеш човек. В смисъл, аз правих такива пари, където никога не съм си мечтал. Да. Аз също време съм израсъл супер бедно семейство, където никога не сме имали. Нали, и то реално правих такива пари, където не знаех какво да ги правя. И аз както ги изкарвах, така си ги харчих. Нали, живеех един такъв брутален живот, който всеки 24-5 годишен келеш може да си мечтае. Нали, парите, колите, жените, статуса, всичко. Да, ама ти нямаш мисия, ти нямаш цел в този живот. Един мъж без мисия, без цел, рано или късно превърта. Нали? И какво се случи? Изпаднах в депресия и самоубийствени мисли. Борех се с това нещо, може би година и половина се борех тихо. Тоест, аз бях на мнение, че такъв психолог, психотерапевт, аз да не съм от да ходя там. Аз би самоубийство, нали? Ама викам да не съм от да ходя там. Както и ще да е. И вече просто това нещо започва да... Как така, самоубийствените мисли, те са нещо... Началото са нещо много безобидно. Защото просто ти идва така като мисъл от време на време. Докато не се случат някакви неща, че това нещо ти стане част от ежедневието. И вече така, част от ежедневието ми се беше случило, че няма забравя една брутална случка. Правя тройка с две момичета на една спалня, едната съм я опънал на задна и правя нещо, другата легнала страни и бъркам и в главата ми е сега ли да се убия или след малко. И тогава штрак осъзнаха, Валка, май имаш проблем. Нали. Тогава осъзнах, че явно проблема е много голям, че аз трябва да се отърва от този свят, от тия неща. И лек по лек ми започна промяната, но отвътре душата ми все още нямаше смирение, нямаше нищо. Вече се бях отървал от тия неща. Нали, все още употребявах, не както преди, нали, бях го намалил и така нататък. Бях си почнал, нали, чиста работа, вече не се занимавах с мръсни неща. Но душата ми нямаше спокойствие и самоубийствените мисли направо ме побъркваха вече на ежедневна база. Вече въпросът не беше дали ще се самоубия, а кога ще се самоубия, разбираш ли? И тогава вече усетих един преломен момент, в който дойде катарзиса и вече душата ми се предаде. Буквално аз вече нямах менталната сила да се боря с тези мисли, разбираш ли? И тогава паднах и си ги казах, Боже Господи, цял живот, аз бях атеист до 27-та ми година. Боже, до 26-та ми година. Боже Господи, цял живот съм те, помнил си думите, цял живот съм те търсил, никога съм те намирал. Ако съществуваш, спаси душата ми, защото аз не мога, не издържам повече. Няма да се получат нещата. И 2 или 3 дена по-късно открих Late Night Podcast. Открих Late Night Podcast и гласът отгоре ми каза, гледай ги ти момчета, те ще ти помогнат. Да бе, така влезнах в екипата, това е цялата история. Гледай ги ти момчета, те ще ти помогнат. Викам, какво ви гледам тия? Нали, аз в егото си, нали... Да. Викам, айде, викам и без това ще умирам, поне ги гледам. Поне го слушам това, а сега направи нещо. Гледам ги, минава се една седмица по-късно и тогава бях, защото сега те хората ме гледат и съм около 130 кг, но тогава бях 190. И тогава те пуснаха предизвикателство за отслабване. Така. В момента, в който чух предизвикателството за отслабване, тогава, нали, усетих се едно първата... Скачаш. Не, тогава усетих само първата искра. Нали, само нещо леко се запали, нали, в мен и бях, това е моето. Нали, буквално това беше, това е моето и бях след нощна смяна, че тогава бях охрана и трябваше да напиша някакво писмо. Такова мотивационно писмо, защо да ме изберат мен, а не някой друг. Нали? Така се кандидатстваше.
Така. И цяла вечер тръгвам да пиша писмото, тръгвам и не идва, бе, дар слово не ми идва, разбираш ли? Викам, бе, какво се случва тук, що не мога да пиша. Накрая вече сутринта превъртял, не спал, нали, се ядосах, застанах така с телефона, съблякох се гол. Написам, не чисто гол, нали, махнах си тениската, видят колко съм дебел и седнах и даже, нали, има такова видео, има в сайта на Strong and Shredded, в техния канал, мога да гледат цялата история, където го разказвам това, или в подкаст, където си разказвам историята. И директно си казах душата, всичко, разбираш ли. Право си го излял. Направо си излях душата и човек, в момента, в който си излях душата, аз вече знаех, че съм избран. Не знам. Отвътре го усещах, разбираш ли. И помня, че там бяха кандидатствали 300 и нещо човека, бяха кандидатствали за безплатна менторска, 400 близо. И от тия 300 и нещо 400 бяхме двама. Аз бях първия избран без нали, едва ли не конкурс, а за второто място се бореха 10 човека като конкурс. В момента, в който се чух името, защото те не в подкаст, нали, те пускат предизвикателство този подкаст и следващо обявяват, нали, кой е печелившия. Да. Нали. Значи, момента, в който аз се чух името, беше момента, в който аз повярвах в Бог. Нали. Значи, в момента, в който аз се чух името, че те са ме избрали, буквално аз както бях апатичен, аз имах проблеми с емоциите, нали съм ти казал, че съм имал психопатични наклонности. А именно заради целия живот и всичките тия потискане, аз бях влязъл в такава апатия, че не усещах никакви емоции. Последните ми 2 години почти не изпитвах никакви емоции. И както не изпитвах емоции, като се чух името, буквално все едно някаква енергия от върха на пръстите ми, от ръцете и от краката, тръгна, събра се тук в слънчевия сплит и изригна. И като изригна, човек, аз изпитах всяка една емоция, която можеш да се сетиш едновременно. Тоест бях радостен, тъжен, ядосан, развълнуван, кръщеше ми се, викаше ми се, плачеше ми се. Не знам какво беше това, разбираш. И тогава повярвах в Бог и реших, че ще помагам на хората и това е моя път. И даже не случайно, нали, Strong and Shredded пише тук, а не Late Night Podcast. Защото аз си мислех, че ще помагам с това, както съм бил дебел, да отслабна и да мотивирам хората с отслабването. И то трудно се случва. Даже сега, нали, пак си върнах малък процент от килограмите, но тогава бях свалил до 115 кг, вече режах по-добре, аз за фитнес, както виждаш, за макронутриенти, за храна много разбирам, защото съм тръгвал да ставам треньор Стронга. Реално, аз там го знам цялото нещо. Даже си бях намерил клиенти лично аз. Въпреки, че работя с тях, бях намерил клиенти, клиенти ми имаха страхотни трансформации, но след 4-ти или 5-тия клиент буквално усещам, че не е моето, бе. Усещам, че не е моето и тогава пък се разочаровах още повече, защото пък викам, ето го живота ми, нали, спаси всичко, какво става, нищо. Нали? Не се чувстваш пълен. Не се чувствам пълен и накрая казах на борката, човек, аз не мога да правя това, не искам. Нали, отказах се, въпреки че знаех, че аз в момента, който се отказвам от там, аз няма да бъда полезен на този екип и до голяма степен, нали, това, където иска, може да изхвърчи през прозореца. Нали. И какво се случи? Събират се Ян и Борката една седмица по-късно, чуят се как да монетизират Late Night подкаст. Тогава пък другото съвпадение, като всяко съвпадение, нали, в този свят, Стефан. Стефан решава да влезе в нашата менторска програма в Стронга. Той не е бил клиент на Стронга. И ние оттам се познаваме с Стефан. Правят ни една среща на Patreon, ние с него си говориме, те знаят, аз съм натурален играч и винаги не съм имал проблеми с жените. Стефан изведнъж вижда, влиза в нашата менторска, нали, разбират какво работи, тия Late Night говорят за взаимоотношения, връзки, защо не вземем този канал да го монетизираме? И те, нали, ни предлагат, нали, да станем, едва не да развием някаква менторска програма, станем част Late Night подкаст и ето ме вече 2 години по-късно. Ето е историята с влизането ми в екипа и как аз станах вярващ човек. Валка, много ти благодаря, че го сподели това нещо. Моля. Аз съм го чувал така от различен ъгъл, но така директно по този начин да го усетя. Защото това да човек наистина да вижда правилни такива, да ги разпознава тези сигнали и да ги усеща с тялото си, защо има нещо много по-висше на този свят. Защо всъщност някакси едно, това е смисъла. Да. Нали, аз не мога чак така да разкажа някаква такава история, защо съм тръгнал по този духовен път. Да. Нали, при мен нещата са малко по-логически, така идват и
И ще споделя наистина аз как се докоснах до това нещо и защо някакси ни е свързало нали, по един и по друг начин нали, да работим и така да търси от тебе помощта. Защото при мен винаги съм претеглял някакви неща. Търсил съм наистина истината, но в един момент, когато съм виждал някаква нещо несъответствие, нещо, което се самосаботира вътре в една книга, аз не съм виждал смисъл в това нещо и не съм тръгвал да го изследвам на 100%. Но аз достигнах малко по малко, като четях информация. Наистина така се достигнах до тази духовната литература на Петър Дънов и Рудолф Штайнер и там не намирам това противоречие в цялата информация, която чета там. И в един момент аз какво виждам? Виждам от едната страна едно дяволче наречено Ариман, от другата страна друго дяволче наречено Луцифер. Едното работи вънка, извън човека, другото работи вътре в човека. За да го пребориш едното, на тебе ти трябва правилна мисъл, трябва ти трезва мисъл, така да пребориш Ариман. От другата страна ти трябва правилни морални действия, да пребориш Луцифер. Ценности също. Да, абсолютно всички тези ценности. И по средата, ти когато не те дърпат нито в дясно, нито в ляво, по средата е Христос. Ти намираш центъра, да. То просто е неизбежно да не стигнеш до него. Нали, аз не съм го усетил по този начин. Толкова вътрешно в тялото не изгори. Това, което го каза за искрата при мен, примерно, беше когато си казах, не, аз няма да ям месо. Аз не искам да наранявам нещо. Леко запалване, нали? Но втори момент, в който го усетих Бог, нали? И аз от тогава, нали, аз много добре усещам кога ми е вътрешния глас, кога ми е егото и кога ми говори Бог. Нали? Той самия глас в главата ми кънти по много различен начин. Разбираш ли? Едното, аз не знам кога ми егото е ония ядосания Валентин, нали, който иска да изкърти всичко, да винаги не се съгласява и така нататък. Нали, когато е моят вътрешен глас, буквално се си говоря сега с тебе. По този начин звънти. А когато е Бог, буквално се едно представям, нали, защото моят идол за мен в моя живот е дядо ми, не баща ми. Нали, не, че не го обичам, просто е дядо ми, все едно нещо средно между дядо ми и някой друг човек, който има много дълбок глас. Мисъл, то буквално в главата ми се кънти по различен начин. Нали, не мога да ти го пише и аз това съм го казал много пъти, именно, че аз, за да мога да намеря Бог, трябва да се побъркам. Нали, защото буквално трябва да се побъркам, да приспадам в тези самоубийствени мисли, за да го намеря, защото аз буквално съм спасен от Бог. Аз съм тръгнал да се раждам в 4-тия месец. И майка ми е била 6 месеца с мене в болницата. И след това тръгнал да ме задържа, па не съм искал да се руда, защото ти 5 месеца си на системи за задържане. И са казали вече, че или съм аз, или е тя. И 1 час преди операцията баба започва да се моли, майка започва да се моли и аз се раждам. Нали, така че аз съм си избран от Бога още преди да бъда роден, но не съм вярвал. И защо не съм вярвал? Аз преди съм имал... нали, след това ми идва спомени, че аз може би съм вярвал в Бога ми, но някъде там в детството, в пътя, след тежкото детство, нали, липсата на бащина, адекватна фигура, алкохолизма, нали, постоянна бой от майка, тормоз, всичко останало. Нали, едно дете, като живее в такъв свят, много трудно да вярва, че има някой отгоре, който да го спаси. Нали. И тогава няма да забравя нещо. Не знам кой го даде това изказване. По телевизията го чух, но съм бил малък. Нали? И точно това ми повлия аз да ревърсна назад. А именно, че реално хората могат да си говорят каквото искат, но един човек, ако го отвориш отвътре, той е торба черва и торба лайна. И ако искате да си живеете в другия свят, си живеете, но реалността е следната. Всеки, който е дошъл тук, след време умира, така че нещо, ако не е доказано от науката, то не съществува. Щом аз умирам и нищо след това няма и никой не го е доказал, значи няма нищо след това, затова ще си живея живота тук и сега. Нали, за някакъв тотален рационалист, разбираш ли? И аз като малко дете, нали, което няма тази осъзнатост, нали, именно повярвам в това, повярвам в науката. Нали. И хора могат да ви кажат, че и моя колега Стефан е такъв човек, който изобщо той е атеист, нали, той вярва само в науката. Ами, когато вярвам в науката, не бях щастлив. Хората, които гледам да вярват в науката, масово не са щастливи.
Другото нещо, смъртта я гледат по много по-различен начин. Духовният човек приема смъртта като нещо нормално. И че вие се срещнете. Това е Доколкото, вътрешно усещане просто. доколкото смъртта за един невярващ човек е нещо много ужасно. Даже смъртта на близки, тук не говорим даже за неговата. Да. А даже смъртта на близкито я приемам по много по-тегъв начин, отколкото дълбокият човек. И аз това обичам да обяснявам, да давам пример, нали, какво е един човек с вяра, един човек без вяра. Защото дали съществува Бог, за мен съществува на 100%. Но ако говорим рационално, дали съществува или не, няма никакво значение, пич. Гледай се къв си без Бог и къв си с Бог. Нали? И ти ще видиш разликата. Буквално човек без Бог е като кенче, което е отворено. Гледаш го здраво, в момента в който го настъпиш, какво ще стане? Ще се смачка, нали? А ако ти дам един кен, който не е отворен, който е пълен, може да стъпиш кучек да играеш в него, той няма да се пръсне. Това е човека с вярата. Тоест той е много по-непоклатим, много по-праволинеен. Нали, на него нещата от материалния свят не му действат толкова много, колкото на другия. Нали. И аз затова казвам на хората, че преди съм правил много повече пари, изглежда съм много по-добре, имал съм много повече неща, но никога не съм бил толкова щастлив и толкова пълен, колкото сега с Бог. Така че, дали съществува или не, аз знам, че съществува, но вече не ме интересува. Аз се виждам живота ми с Бог, какъв беше, кафе, и живота ми без Бог какъв беше. Ами не искам да се връщам назад и да, нали, да бъда същия човек, който бях преди. Това е да даваш стойността по правилния начин. Да усещаш, че ти си полезен и да вървиш напред. Точно, и другите хора да помагаш и те да върват напред. Точно, защото аз когато, нали, ти казвам, когато повярвах, той Бог ми каза на тебе, ти е дадено да помагаш. Аз затова казах, че ще помагам с стронга. Аз това си мислех, че е, нали, най-логичното нещо. Аз влизам в фитнес, програма за отслабване, нали? И мислех, че с това ще помагам, но ето, той пак смени плановете за мен, нали? И ми показа, че се бъда полезен с нещо друго, което никога не съм вярвал, човек. Аз съм циганче от село. Нали, в смисъл, те много хора не знаят тук, че ви знам, даже съм от ромски произход на всичко отгоре. Нали? Така че съм от ромски произход от село, а не е учил висше образование, защото наши нямаха как изобщо да ми поемат каквото и да е. Нали? В супер underground среда. Тоест, нали, всичките минуси, които може да ги има един човек, горе-долу аз ги имам всичките. Нали? И всяко едно оправдание, което може да си измисли един човек, аз да не бъда този добър човек, който помага на другите, го имам. Тоест тежкото детство, гадните родители, всичките премеждия, всичките букуци, всичките неща. Аз мога да съм изрода, които повечето хора са. Нали? Но не, Бог ме избра за нещо по-велико и точно и там ти дават личния избор. Нали? Защото аз можеше да се остана в ония свят, ама ще да превърта и може би нямаше да съм жив до днешно време, да ще тя мисли да ме вземат. Нали? Това е нещо много страшно. Ти си успял да направиш точно разликата с критичното си мислене, наистина да прецениш в един момент да вземеш правилния избор. Да, защото виж, цялата работа е там, че физиката и като цяло, не само физиката, като цяло науките ни дават много логични обяснения за света, в който живеем, но те те материализират. Нали, тоест, нали, ти можеш да го фипнеш, да го усетиш, това нещо е така. А доколкото в духовния свят ти цял живот ще търсиш и колкото повече търсиш, все повече ще намираш и все повече няма да знаеш кое е. И ти там вече е въпрос на вяра, на усет, на много такива неща, където там 2 плюс 2 не е 4. Нали? Добре го каза. Точно там 2 плюс 2 в духовността не е 4. И нали, човек, който е много логичен, нали, който е бил атеист, е много трудно да смени рамката. Аз ти го казах това за критично мислене и за логично мислене, защото по логика ти можеш да докажеш много глупости. Да. Но критично, в смисъл точно тази моралност, когато е вложена в нещата и критично да може човек наистина да върви в тази посока, да пресява информацията и да може правилно да надгражда. Да, искам... Кажи. Но това, което е с логичното мислене, там на науката, което ни дава съвремието, то е малко в друга посока отива и много хора се объркват. Ами човек, ти нали знаеш как откри плацебо ефект? Не знаеш ли? Чакай сега. Да кажем, че не знам на 100%, просто имам някакви Има една история, която на няколко пъти съм срещал и мисля, че това е, ако лъжа, нека някой ме поправи в коментарите, а именно още когато
имало смъртна присъда с електричество. Сетих се, да. Смъртна присъда с електричество, за психолозите вече започнали да наблюдават този плацебо ефект и колко е мощен, и за да могат да го докажат какво правят. Взимат един човек, който ще го убиват, само че му казва, че няма да го убиват на електрическа стол, защото той извършил ебати убийството, нали. И за не е някой добър човек, нали, хората да Така. знаят. И казват, нали, че няма да го електрицират, ли не знам точно как е думата, няма да му бият електрошок, а ще му отрежат вените. И какво правят хората? Слагат го в една стая, завръзват му очите, за да не може да вижда нищо, завръзват му ръцете и слагат една кофа отзад зад ръцете му, нали, защото е вързан отзад, за да може да чува, нали, капките кръв като падат. И първия път правят един лек разрез и той само чува от време на време как капя кръвта му. И се чува тък, усеща буквално как кръвта му се стича, нали, по дланите и му казват: да знаеш, след половин час ще направим още по-дълбок разрез и ще тече още повече кръв. И го правят. Правят още по-голям разрез, той усеща още повече как му капа кръвта. Така трети път и на четвъртия път му казват: виж, това ще е вече последния път, това вече ще разрежем артерията, ще тече цялата кръв и ти ще умреш. И точно това правят. Буквално, когато го разрезали последния път, той усетил как му се спукала артерията, как кръвта му почнала да кипи от всякъде. Нали, буквално чувал цялата кръв как пада. След това, след като умрял, нали, отвързали го, пратили го, нали, за изследване в моргата. Аутопсия. Да, в аутопсията в моргата. И след като направили аутопсия на мозъка, открили, че реално човек е умрял от кръвозагуба. И историята е вярна. Само за едно нещо ви излагах. А именно за порязванията. Това, което направили те, че взели един тъп нож и просто минавали, че той да усеща студенината на острието, а за кръвта, която имитира, взимали топла вода и с кърпи, за да не чува, и стисквали топла вода по дланите, че той да мисли, че това е кръвта му. И така открили плацебо ефекта, как един човек без да загуби една капка кръв може да умре от кръвозагуба и мозъка му го е показал. Нали? И защо го казах това цялото нещо? Защото науката ни дава много хубави обяснения за медицина, за нещата как работят в света, но аз съм с двама болни родители. И много добре знам как това, че майка ми е с инсулинорезистентност от толкова години и понеже е пила лекарства и ме навредило на другите органи, та сега има разправи и с бъбреци, и с черен дроб. Баща ми като пие някакви лекарства, те вредят на другите органи. Тоест, нали, медицината не е... Аз не казвам, че медицината е лъжа по никакъв начин, но медицината не е точно отговор. Има нещо много по-дълбоко, което ние тепърва достигаме чрез... които някога хората са го имали чрез билкарите, нали, чрез шаманите и така нататък. Нали, като не искам да изпадам в окултни неща, просто плацебо ефекта е там, всеки знае, че е там и ние хората не осъзнаваме, че 90% от болестите сами си ги правим и сами си ги докарваме. Така че, ако някой се съмнява, че е възможно да се самонавиеш и да се самоубиеш без да си правиш нищо, прочетете за плацебо ефект и как човек умре от кръвозагуба и се убедете, че мозъка е наистина нещо уникално и ние никога няма можем да го разберем. Само ще допълня едно нещо, което е много свързано също така и с нали, правилното въздържане от храна, е, че с пост и молитва човек може да се излекува от абсолютно всичко. Но не само с пост, а с пост и молитва. Пост и молитва точно. И на практика точно идва тази част, която ти така толкова приятно и даде примера. Ето аз мога да кажа, нали, това е един вид да говориш на Божия език. Случва ли се? Да кажем, че съм имал моменти. Да. В началото, когато гледах това, няма да те лъжа, нали, като човек, който е доста критично мислиш, много кринч ми беше отстрани. Нали, беше ми много странно, нали, как някакъв човек седи и мъмри някакви неща, които даже той не разбира. И той не знае какво е. Нали. И след като го направих няколко пъти, и след като, нали, първите пъти бях не става. И на трети или четвъртия път започнах да усещам, нали, как говоря с някой. Нали. И този някой се разбираме без
А отстрани, ако някой ме снима с чуба, нали, то нали, ти не произнасяш нали, гласните думи, да си ги говориш с тях, ами точно нали, на Божия език вие говорите нещо, което и ти не знаеш какво е. И като получаваш информация оттам и то за осъзнаване и такива неща, които никога не си вярвал, ти започваш да си мислиш, че си луд. Нали, на мен първи път буквално си мислих, че съм луд. Но след това осъзнах, че това не е така, просто това е един от начините, чрез които Бог ни говори и можем нали, да достигаме до Него. Защото много хора и нали, не правят разликата между Бог, нали, Светия Дух и ти самия. Нали, защото ти не можеш да говориш директно с Бог. Нали, в смисъл, ти си просто едно човешко същество, човек. Нали, аз затова казвам, нали, че ти трябва да си представиш Бог като Слънцето. А ако ти се докоснеш до Слънцето, какво ще стане с теб? Ще Ти знае умреш. какво ще стане. Ще умреш. Но, Директно реално, изгаряш. ако не е Слънцето, не съществува, ти пак ще умреш. Нали, ако Бог го няма. Тоест, нали, Светия Дух е този... Светия Дух е като лъча светлина. Нали, Светия Дух е между тебе и Бога. Нали, то е все едно портата, която вие двамата да си комуникирате, защото просто, ако ти се докоснеш до Бог, той е прекалено велик и той ще те изгори. Нали. И Светия Дух е точно това нещо. Нали, този пътеводител или този посредник между вас двамата. Защото лъча светлина, който го изпраща Бог, но трябва 6-7 минути за да стигне до тук. Ето. И науката до тук е доказала някои неща даже. Обаче този подкаст не знам, но това ще ни е може би най-out of space подкаст, който прави последните 3 години в този подкаст. Така че да си поговорим малко и за жените, за да разочароваме. Ти искаш ли да споделиш нещо преди да продължим с мацките? Искам да говорим за мацките. Защо дойдох в програмата? Да дам, да кажа точно конкретните неща, какво ме така, защо. Кажи ми какъв ти беше любовният живот преди менторската програма? Така. Помня, че май се беше току-що се разделил с едно момиче, то доста... И аз точно, всъщност бях около 2 години с едно момиче. Още по време на връзката с нея аз си усещах някои неща, които имах нужда да работя. Усещах си някаква празнота в мене. С нея правих глупости. Глупости свързани от това, че не знаех моето си вътрешно състояние как да си подреда, пък да съм тръгнал да правя връзка. Абсолютно, да. И момента, в който наистина се разделих с нея, аз директно те потърсих. Не, че моментът, да кажем периода там, когато се разделихме. Иначе повече от 1 година преди това споменах, че ви следях намерих ви по един и по друг начин. Следях канала, абсолютно всичко. Аз да те питам, щом си следял вече канал 1 година, който е за дейтинг и ти си във връзка, това означава, че ти си усещал, че нещата ще се разпредат по някое време и че ще имаш нужда от помощ и просто едва ли не си се подготвил за това нещо, така ли? Точно така си беше. Точно така си беше, защото той момента просто дойде. В един момент ние тръгнахме се разделяме с нея и тя наистина, тя отвори в мене точно, тя ме погледна и казва, ти не усещаш хората. И аз викам, няма такова нещо, бе. Той света е такъв. Тя ми вика, ти ми разказваш история, когато баба ти си е заминала преди време и все едно не е станало нищо. Ти не ли усещаше близка тази жена? В смисъл, просто тя ме чувъркаше такива неща да почна наистина да се замислям върху живота. Тоест, ти въпреки, че си бил духовен, вече духовно изразен човек, заради потискането на емоции не си ги показва по най-добрия начин, така ли? Да, така да кажем. Много добре го обясни. Защото аз имах просто мои механизми, с които се справях в живота, но на практика тя ми показа една друга врата, която отвори и аз вече беше просто неизбежно да не почна да работя в тая посока. С нея, нали, нещата там много, много да кажа, че бяха неподредени вече накрая, когато се разделяхме. И момента, в който вече, така си казах, край, нали, там приключват нещата, не може просто така да се продължава, трябва нещо да се вгледам вътре в мене си и аз се пречупих и си казах, окей, на мен си ми трябва помощ. Да. Да, добре, а какво е чувството, защото много мъже са с доста голямо его
Нали, от гледна точка на това, че те едва ли не са по-големи от нас, както ти, нали, ти си 10-12 години по-голям от мене. Нали, че едва ли не някой пишлегар там ще го учи. Какво ще кажеш за тия хора? Валка, това, което носиш вътре в себе си, то е на стотици хиляди години, може и повече. Това, че си с няколко години имаме някаква разлика, няма нищо общо. Това само един дълбок и духовен човек може да го каже, защото знанията и осъзнатостта не идват само от този ти живот. Да. Нали, идват Ти си от работил предишното толкова много си изстрадал, толкова много неща си затвърдил, че те не могат да се вземат точно толкова така лесно. И тези неща не могат да се научат и толкова лесно от само от един живот. И то точно това е, че аз не съм чел книги и при мен няма нищо теоретично. Всичко е проба грешка и всичко е през мой опит. Нали? Това е нещо, което го казвам. Аз съм го преживял, видял съм, че за мен е така и аз мога да твърда. Това е така, защото за мен е така. Ако за теб е иначе, е окей. Но за мен е точно така, защото съм го преживял, усетил всичко. Нали? Целта, как да кажа, всеки има някакъв път. Да. Важното е наистина всеки да си намери своя път. Но аз се впечатлявам от няколко хора. Вече споменах за мен двамата така най-велики. Петър Дънов е уникален. Точно така и Рудолф Штайнер. Двамата, които Него не наистина... съм го чувал, сега от те го чувам. Двамата работят, само ще отворя на малка скоба. Да. Единият работи в сърцето на любовта, Петър Дънов, другия е по-логичен и работи навън, Рудолф Штайнер. Това са неща, които наистина те се допълват. Обаче има и трети хора, които ме впечатляват и хора, които наистина има искра в тях, хора, които наистина търсят и те само като чуя опит, само като чуя нещо, което те са го преживяли, изстрадали, получили са резултата. Аз точно това нещо видях в тебе и всъщност мене какво ми трябва? Аз виждам, че ти знаеш повече, виждам, че ти го осъзнаваш това, което го правиш и не го просто само така разказваш. Нали, ти даваш помощта и даваш един процес, в който като някакъв минимален времеви диапазон, който стъпка по стъпка няма начин да не даде правилния резултат. Ето ти казваш минимален, а като кажа на хората 6 месеца и почва да им заструват много време. Чакай. Той има проблем от 20 години, аджеба. Нали? Да. Защото той, примерно в тинейджерството е искал да прави нещо, изведнъж на 32-3 и има 20 години този проблем, а не може ли за 1-2 месеца? Може. Да не казвам как. Да, толкова. Аз само казвам, За добре, някои човек. глупости. Според тебе, щом аз съм човек, нали, все пак, освен всичко съм и предприемач, нали. Тоест, ако мога да ти докарам същите резултати за 6 месеца, а за 2 месеца, вместо за 6, тя програмата даже трябва да е по-скъпа, защото още повече време ти спестявам. Но не е възможно, нали. Както аз сега имам да отслабна едни 20 кила да изглеждам, както изглеждах преди, аз мога да искам да ги отслабна за 1 месец. Ама успех да отслабне за 1 месец 20 кг, нали? Почти не е възможно, освен ако не навредиш на много други неща. Нали? Същото и в този процес. Аз им обяснявам, не бързайте масово на момчетата, който бърза и прескача мисии, рано или късно се връща на кота 0 и всеки път в една група има по някой точно такъв, който бърза и айде после се връща от начало. Добре, кажи ми, коя беше най-голямата ти болка преди да започнем работата? Не, от гледна точка на дейтинга. Като погледна човека, първо, за какво съм сега, да кажем, давам абсолютен пример, за какво съм сега тук, за какво идвам и наистина да изразявам правилно това, за което идвам. Тоест, автентичността ти липсваше, така ли? Така, най-правилният израз е наистина да бъде човек себе си, да бъде тая автентичност, да не залъгва първо себе си, и когато дойде в конкретната ситуация, да не залъгва и другия. Да бъде наистина искрен. Абсолютно. И сега като си искрен с жените, си казваш намеренията, какви са, как ти върват нещата в дейтинга, защото ти вече колко, преди 4-5 месеца завърши някъде. 3 месеца завърши. 3 месеца. Да кажем. 3-4 месеца, да. И сега как се чувстваш? Автентичен ли си? Каква е разликата за теб? Значи, едно от много важните неща за мен тук е, че не случайно започнахме и темата с здравето. Да. Аз много гледам в тази посока. Просто като погледна един човек, особено жена, с която искам да споделя бъдещето си, аз искам усеща да видя една осъзнатост. И като видя нейната красота, зад тая красота мога да видя много, много работа, която тя може би не осъзнато, но в повечето случаи осъзнато,
е работила върху това нещо, работила върху тялото си, работила върху навиците си, работила върху средата, върху която работи, в която живее. Всичко това нещо се отразява върху нея, върху нейната външност. И всъщност аз сам като погледна наистина човек, аз просто доверявам се на моята си интуиция. На тая първа, наистина на това първо усещане. Като видя среща човека, дали искам наистина да го заговоря, на каква дълбочина да го заговоря, искам ли нещо повече от този разговор, Да. искам ли този човек да остане в живота ми. Добре, искам да те попитам, това ще е много важно за хората. Как разделяш гласа на вътрешния ти глас? Нали, гласа на защитните механизми, страхове и тези неща с гласа на интуицията. Как правиш разграничението? Действам просто. Действаш. Значи, като видя човека и като Значи, първото нещо, наистина, просто като се докосна с човека, то се получава връзката. Защото има и неща, които в някои случаи той не иска наистина да... Ако той е на много различно ниво, той просто няма да усети. Да. Аз не искам да бъда насилник, не искам просто да взема от него. Да. Искам да видя дали се получава. Защото още буквално при първия поглед, не случайно зад очите в дълбочина се крие много, много така същината на човека, душата. Да. Ти като го погледнеш в очите, ако има връзка, ако той ти позволи да има такава връзка, оттам нататък всички тези неща падат. Няма ги и тези механизми защитни и тем подобни такива неща да излизат. Не, просто се получава връзката. И всъщност това е тая интуиция. Ако това нещо се получи, ако той ме допусне и аз съм усетил, че наистина мога да се докосна до него, аз просто се отварям. Ти доста добре го каза, нали, точно усетил, защото аз мога да дам малко простовато, така да кажем, обяснение и по-кратко, а именно, че разликата между вътрешния глас, нали, защитните механизми и интуицията, защото той говори, ако го слушаш само, то говорят по един и същи начин, нали, в главата ти, но разликата е в енергията. А именно, че когато идва от вътрешния глас или интуицията, ти буквално взеш енергията в главата си. А доколкото, както ти каза, ако усетя човека, го почувствам, нали, доколкото когато от интуицията ти усещаш едно вътрешно усещане в слънчевия сплит и как буквално отиваш към човека, нали, то искаш да разбереш било повече за него, да знаеш повече, да се свържи с него, нали, по-скоро това е разграничението, именно откъде идва твоята енергия в този момент. Ако ти идва само от главата, надали е твоята интуиция, нали, ако усещаш някакво напрежение в главата ти. Но ако усещаш, нали, тук е едно хубаво гадаличкащо чувство и ти минават тези мисли, най-вероятно това вече е интуицията. Да. Нали, това, поне за мен, това е вътрешното разграничение за това, нали, кой глас да чувам. А кажи ми, имаше ли момент в живота ти, преди да започнем работа, в който от една точка на дейтинга се чувстваш все едно изостанал, или че не разбираш нещо, или че не знаеш какво да правиш, нещо подобно? Да, имаше. Аз се бях отделил по време на, нали, когато се изнесох тук от София и имах наистина много дълъг период, в който просто имах, да кажем, помагах. Като до някъде, като все едно, да го кажем в днешно време, като доброволец. Да. Нали, не съм получавал заплата, просто исках да давам от мене това, което мога. Да. Но наистина се отделих много страни и в един момент усетих, че имам нужда пак да се гмурна в обществото, да ги съчетая нещата и започнах вече да усещам точно една такава, как да кажа, едно от първите неща беше все едно просто да не бъда отхвърлен. То това ли те беше най-много страх в нашата работа? Така. Или имаш ли други страхове? Това е по-малкото нещо, но по-страшното, което тогава усещах, беше тая една нуждаемост едно. Исках просто... Че имаш нужда от нещо да взема. Някой. Да. Имах нужда, като заговоря момичето, просто да не го изпусна. Исках всичко да дам от себе си едно, така че просто да продължи нататък всичко. Аз нахлувах изключително много в пространството на човека от среща и по този начин не давах се едно да диша нормално, така че да ме усети. И това беше за мен много неприятно, защото трябва да дадеш свободата на човека. Не може да вземеш неговата воля. Окей, аз се опитам да се свържа, но когато се бях така отделил малко повече и имах нужда след това се върнах, нали, имах нужда от тая комуникация, то просто не се получава това нещо. Не можеш да вземеш на сила. Сега като премахна нуждаемостта, как се чувстваш?
Ами, всеки човек си има неговата, така да го кажа по-скоро, не искам да съм насилник. Искам просто да усетя човека дали ме усеща и мене. Да. И тогава вече, ако се получи комуникацията, окей. Но ако не се получи, добре. Да, Аз уважавам неговия живот. Точно тук идва следващия въпрос, именно как третираше отрязването преди и как третираш отрязването след нашата работа? Ами, чувствах се много неприятно. Наистина, стоя като празен такъв. Едва ли не цялата ти стойност, която имаше отнета и ти си никой. Да, аз Така си беше, казвам, нали? аз мога да дам много, ама аз като не мога да се представя, тръгвам такъв, скачам много бързо, не давам свободата на човека дето се казва, почвам аз само много да говоря, Да. не го изслушвам, няма я... Нали, аз давам, ти даваш. Нали, то просто трябва да има един нормален поток на разговор, от енергия. И когато единия повече натиска, другия веднага пуска защитните механизми. А сега в момента точно правя, изследвам и наистина по този начин, да кажем, живея. Аз просто наистина искам да дам свободата на човека, дам пространството. Стрема се към това нещо. По някой път правя грешки. Но това е идеята. Да чуя отсреща начина, по който той усеща света, как ме усетил първо и станала ли е правилно, нали, връзката между двамата, така че да може да се надгради целият този разговор. Искам да го усетя, да видя той на какво ниво усеща някои неща, които аз искам да говоря за тях. Искам да видя неговата болка каква е, нали, какво може да сподели, колко може да се отпусне. Какви оправдания си даваше преди да започнеш? Имаше ли някакви оправдания в теб, които сега не ми е момента, май се чувствам готов или нещо друго? Имаше ли някакви оправдания, които си даваш? Да. Нямам време в момента. Няма време. Нямам време, Винаги го чувам, че човек няма време. Освен, че няма време, имаш ли нещо наистина, друго? това е едно от основните неща, които... Защото съм започвал и различни други неща. Конкретна работа, примерно съм отлагал да започна или да свърша нещо супер малко. И много често съм се оправдавал с това нещо. В момента също по някой път е така напълно несъзнателно. Да. Се улавям, че казвам, нямам време да го направя това нещо. Няма такова нещо. Ето го телефона, слагаш списъка, времето ти го създаваш. Точно. Плюс това, което казвам, защото много хора казват, че нямат време и аз му казвам, добре човек, за нашата работа на седмична база ти трябва да деляш между 2 и 4 часа. Ти си го видял, не е толкова ангажиращо, колкото човек си мисли. И му казвам, добре, ти колко скрол тайм имаш на ден? Кажи ми, окей, ако вместо да спиш 8 часа, да кажем, че нямаш никакъв скрол тайм, вместо да спиш 8 часа, ако спиш 7 часа и половина, проблем ли ще ти е? Той ми казва не. Добре, 7 дена по 7 часа и половина, т.е. половин час по-малко, по 30 минути да си 3 часа и половина. Тоест, нали, това нямам време, е единствено само защитен механизъм на мозъка, който предварително ти казва ти да не го правиш. Нали, точно както когато видиш най-красивата жена, която искаш да заговориш, много трудно, нали, в първия ти ще я заговоря. По-скоро, сега момента не е удобен, има си приятел, ще изчака малко, нали, почва да се дават оправдания, защо не го правим. Не знаеш какво беше? Какво? Блокирах. Блокираше? Да, не знаех какво да направя, като видя. Това ще те питам, имаш ли моменти, в които седно не знаеш какво да кажеш или какво да направиш и в същото време блокираш? Да. Просто стоя и наистина буквално се вцепенявах. Как го поправи това нещо? Как го поправих ли? Знаеш ли, просто се вглеждах в човека срещу мене. Така, какво облечен, какво носи, как изглежда, как се държи в тази ситуация. Примерно. Тоест, спираме, защото повечето мъже какво правят, нали, когато си говорят с някой и искат да бъдат харесани, те са тревожни, почват да гледат навсякъде, чудят се какво да кажат. Аз наистина влизам виждам човека срещу мен, буквално докато направя 5 крачки, аз просто го сканирам така напълно нормално, виждам как се движи, заставам така страни, като без да го поставям на пиедестал. Жената, и с мъж. Мисля, хора, които трябва да обмена нещо или ми е направо впечатление. Нали, тук не става въпрос само да се заговарям с жени. Правилно впечатление, някой мъж, нещо, просто съм искал да... Веднъж даже помня един, който беше доста така мускулест в един фитнес и просто го попитах, дай ми съвет. Но аз го усетих човека, че може да даде. Но в същото време
без да се замислям, нали, просто заставам до него като напълно нормален човек и му казвам, виж какво, кажи ми еди какво си. От тогава насам не съм гледал просто да търся някаква конкретна реплика, пък сега да измисля точно как да я кажа. Не, заставам с себе си и директно му казвам, слушай, това нещо и толкова. Да. Кажи ми каква е разликата за теб между преди менторската и след менторската, най-голямите промени за теб вътрешни? Така, да изразявам себе си. Да изразява себе си. Наистина. Да изразявам себе си, да съм... много, много лесно може да хванеш един човек. Това е един много такъв за мен механизъм. Как говори той? Дали преправя гласа си, дали се стяга, дали как се смее. Така Да. може да разбереш. И аз така се хващам по някой път, дали се изразявам правилно, дали се отварям, дали излиза от гърдите това нещо, което го казвам. Два последни въпроса. Първият въпрос е именно какво ще кажеш на хората, които се съмняват в нашата услуга или пък се чудят дали се запишат, дали сега е момента, или пък нямат време. Какво би им казал на тях? Хора, действайте. Значи винаги трябва търсете искрата. Виждайте хората, които носят искрата, търсете и се доверявайте. Изследвайте този свят. Затова сме тук. Просто това училище трябва да бъде максимално научени нещата. Между другото, имаме една нова традиция в подкаста, именно, че когато каним гости, им задаваме въпрос, който е зададен от предишния гост и ти задаваш, нали, въпрос на следващия. А именно талисманчето беше тук на гости Така. и въпросът от талисмана към теб е кога преоткри себе си? И как го направи? Кога преоткрих себе си? Това беше процес. Процесът, Наистина- щракването, първото ли? Едно от най-първите щраквания беше... То наистина започна едно нещо, още от както казах, че няма да ям месо, едни такива Да. неща. Следващия момент беше наистина тази бивша, която отвори вратата и в един момент си казах вече накрая с нея край. Аз започвам тук с работа, която имам нужда. Просто си казах, че трябва да се доверя на човек, който разбира от тези неща, тая комуникация. Просто да се отвори и да повярвам, че имам проблем. Не да повярвам, да си кажа, че имам проблем с правилната комуникация с хората. Добре, какъв е това въпрос към следващия ни гост? Моя въпрос е такъв. Искам да го попиташ какво ново е научил след неговата програма, когато е свършила програмата. Какво ново е научил? Добре, това ще е много интересно. Какво научи след програмата? Много ти благодаря, Богдан, за гостуването. благодаря. А относно вас, хора, които сте останали до края, да знаете, може да се запазите напълно безплатна консултация с мен, като линка ще е в описанието и като пинат коментар. Отделно ще оставим и твоите социални мрежи. Може да потърсите Богдан Педарски. Падарски, нали, точно. Богдан Падарски в YouTube. Там разказвам много повече за фастинга. А отделно ще оставим социалните му мрежи, така че може да го питате неща свързани с дейтинга, с фастинга. Той ще се радва на някаква обратна връзка. Така че благодаря на всеки един от вас, който останал до края на нашия подкаст. Да знаете, ще се видим отново следващата събота. Чао! Валка, благодаря за всичко. И аз ти благодаря.